Самоанализът е изключително творящ процес. Това е процес на изхода, на който резултатът сте вие. Значи самоанализът разрушава, разкъсва и разнищва всякакви такива вярвания, а, които сте създали за самия себе си. Това е една обвивка, която контролира буквално живота и без да се усещате. Това е изградено, разбира се, от всичко около нас. Но самоанализът само може да го разруши. Значи, по принцип тези вярвания са нещо чуждо и буквално неприсъщо за божествената същност на човека. Значи, самоанализът буквално ще ви накисне, ще ви измие, ще ви изкъпе. След това ще среши косите ви. Ще ви напръска 3 пъти с парфюмче. И ще усетите така един свеж аромат на парфюм върху вас, върху кожата ви и вуаля! Ще почувствате един така хубав летен ден с приятно слънце, аромат на пролет. Мисълта ви ще бъде бистра, като руче извор на вода. Разбирате ли? Самоанализът е онова, което разрушава всичките детски програми, всичките програми от обществото, програми от всякъде, от телевизион програминг, програмата на телевизията, която ви дава визия и ви програмира и всичко това, което всички около вас ви говорят. Просто негативното мислене трябва да спре негативните мисли, защото те са без продукция, без смисъл и без никаква идея. Повече страдате в главата си, отколкото страдате наяве. Значи това е толкова безмислено, че просто няма на къде. Смисъл, то естествено има смисъл в цялата си същност и идеята, като живеем в биполярен свят и без едното няма как да осъзнаеш другото. Трябва да го има, то е ясно. Но в крайна сметка да се вглъбявате и да сипвате живота си е най-безмисленото нещо. Безмислено. Просто трябва да знаете, че сте вечни, че сте всемогъщи и сте творци. Буквално няма да казвате аз искам да получа това, а после, нали, виждате нещо, харесва ви и казвате това ми харесва, значи искам това, значи ще направя това, за да стана това. Не, обратното е. Стани това, за да направиш това и то да дойде при тебе. За да го получиш. Това е реда. Първо усещате това, което сте, което искате да бъдете, го усещате, че вече сте него. Вие трябва да си повярвате, за да вибрирате на тази честота и на тази честота да дойде това нещо при вас. Елементарно. Дали го привличате, дали го създавате, манифестирате, какъвто глагол искате да използвате, няма никакво значение. Ако ти си чувстваш, че си нещастник, ще бъдеш нещастник. Ако се чувстваш, че си готин пич, повярвай ми, дори да не си много готин, много хора ще повярват. Даже има предавания, в които виждаш на сцената някой, който не може, той е видно, че той не може да пее добре. Чува се. Обаче той толкова много си вярва и започва да танцува и започва да играе, че той успява да дигне цялата зала на крака. Просто защото си вярва. И повярвайте ми, ако вие не си вярвате, никой няма да ви повярва. Значи, всеки път, когато приема се чувствате тъжни, ядосани, нервни или въобще извън контрол, просто ви давам една идея. Напишете така, какво мислите и след това се запитайте, това вярно ли е? Примерно, как се чувствам, когато имам тези мисли? Как се държа, когато имам тези мисли? И какъв е резултатът, когато имам тези мисли? Нали? И това всъщност вие ли сте? Ама истински вие. Задайте си този въпрос. И след това обърнете нещата наобратно. Как се чувствам, как се държа и какъв е резултатът, когато нямам подобни мисли? И пак се запитайте, това аз ли съм? Наистина ли вече съм аз? Така, сега ще направите разликата. Всъщност даже може да запишете 100, ако имате толкова много от най-лошите си мисли. Просто ги прекарайте през такъв самоаналитичен процес с въпроси и ги обработете. И може би, когато ги обработите, разберете, че това всичко е прах и глупости. Може би преди да сте навършили 30 годишна възраст, всичките тези неща ще спрат да съществуват. Казвам 30 като ориентировачна база, защото нека си кажем ясно, че до 30 годишна възраст много от хората са още деца, лутат се,
изучават живота и след това вече може би наистина идва истинския растеж в всеки един аспект. Дали ще е в личен, дали ще е в професионален, дали ще е в емоционален. Личен като характер, като светоусещане, обработване на емоционално-чувствения комплекс, вяра и така нататък, разрушаване на старите програми, които са заложени в нас още от детството ни и след това променяйки себе си и израствайки, вярвайки си все повече, благодарейки се повече, защото трябва да бъдат изключително благодарни всеки един ден, час, минута, секунда. Ето, вижте, дори това, че мога да го направя. Ето това да си потъркам ръцете, да направя тези действия. Аз съм благодарен за това. Знаете ли, че това е мечта за някои хора? За други хора е мечта да ходят на два крака. Това е нещо, което ние правим всеки ден. Обаче сме го взели за даденост. А всъщност това е толкова уникално и голямо, че ходейки по улиците, поглеждайки нагоре към небето, усещайки въздуха и това, което може да чуеш и да видиш, ти вече трябва да си свръхблагодарен. Неимоверно благодарен. Вселенско благодарен. Когато успяваш да оцениш малките неща, ще дойдат и големите в твоето съзнание, големите, защото няма разлика между малки и големи неща. Има просто неща. Ние в нашата призма пречупваме нещата като малки и големи и пречупваме като жизненно важни и такива, които не са. Тоест, от нас зависи кое колко ще е важно. Не знам дали сте забелязали, но буквално има случаи, в които когато се глобиш в нещо и го гониш, то не се получава. И в момента, в който се откажеш от него и го оставиш, то се появява, то се случва. Защото това е малко на принципа на сапуна. Сапуна, ако го държиш в ръка и го стискаш прекалено силно, той ще се изпъзне и ще изскочи. Това е вглъбяването и прекаленото вманиачаване. Другото е, когато не хаеш прекалено много и много ти е отворена ръката прекалено много, си оставил процеса, пак ще се изплъзне и ще падне. Затова трябва да има баланс. Сапуна трябва да е с леко притворена ръка, да се придържа. Тоест, ти си спокоен, с доверие в живота, изпитваш благодарност, действаш всеки ден по твоите задачи и в следващия момент нещата се случват. Не преминаваш една граница, в която започваш да си вярваш твърде много, защото това вече преминаваме към стискане на сапуна. Тук много си вярваме, опа, който се взе на сериозно, какво се случи, изгоря от играта. Не ставаме арогантни, не ставаме тарикати, защото така ще хубаво ще се завъртат нещата, че ще страдате в много други аспекти. Може дори да не страдате в своите най-велики постижения във вашите очи, бизнеса ви, нали, и финансовите облаги и така нататък, но повярвайте ми, здравословно е възможно да страдате. Ваши близки, може би, около вас. Любовни отношения, може би, няма да може да завъртите. Т.е. така да създадете семейство и истински отношения с някои. Приятелите ви около вас ще бъдат кавички приятели. Заслужава ли всичко това предвид, че сте постигнали много неща? Това е хубаво, но за да бъдете уравновесени и да ви се получават естествено и хубаво нещата в живота и да не си плащате с други неща около вас, бъдете точни и ясни с вас и със света. Бъдете с добро сърце, с добра душа, с добри помисли, с добри чувства, с добри думи, с добри действия. Като казвам добри, имам предвид продуктивни. Имам предвид позитивен аспект, който може да бъде градивен. Дори в едно елементарно общуване с някого, когато използвате добро отношение, уважение, независимо от ранга на този срещу вас, вие продуцирате доброта. Предай нататък. Вие предавате нататък в човека добри чувства, усещане, които той ще предаде нататък. И ще предаде нататък. Ако направите обратното, и той ще предаде нататък. Накарате го да се почувства ядосан, омерзен, в едно недобро благосостояние, той ще го излее на някой след него.
Независимо какво правите и чувствате и как се държите, вие сте пример. Всеки един от вас е пример. И не знам дали сте забелязвали, разговаряте с ваш приятел и той казва: днеска бях в един магазин и ако знаеш какво се случи, изключително любезна продавачка, усмихната, хубав ден пожелах и така нататък. Той е учуден, че някой може да се държи нормално, че може да се държи човешки. Хора, това не трябва да се случва. Не трябва да се очудваме на такива неща, те трябва да станат ежедневие. И сега ще кажете: как да станат ежедневие, като живота е труден и такова? Живота не е труден, живота е такъв какъвто е. Вашата перцепция и призма, през която пречупвате нещата, които ви се случват в живота, го прави труден или лесен. Или по-труден, или по-лесен. Пак да кажа, самият факт, че съществувате, вече е успех. Нещата, които здрав прав човек притежава, са повече от успех, защото има много хора, които не ги притежават. Те успяват да оценяват по-малките неща, точно поради тези липси дори на физическо съществуване. Тялото им, когато не е в пълен потенциал, развито и силно и здраво в момента, те успяват да оценят неща, които ние не успяваме да оценим или сме забравили да оценяваме. Така че, отидете при вашата майка, баба, баща, дядо, жена, деца, лери, чичовци, братовчеди, няма значение. Който ви е най-близко и ви е най-на сърце, приятел. Отидете и го прегърнете. И успявайте да бъдете в момента на събитията, когато се случват сега, а не да се разсейваме, да не си обръщаме внимание. Гледайте се един друг, когато говорите, бъдете в процеса на общуване, бъдете в процеса на живота и не дайте да се разсейвате с глупости и да занимавате съзнанието си с глупости, които ги няма. Какво ще станело утре, какво е било вчера и така нататък. Това е една техника, която аз успях да приложа, когато бях доста по-малък и сам си я създадох. Може би бях на 20 или 21 години. Бях започнал тогава работа и си мислих сега за сметки, за колко пари ще ми останат пак до заплата, за автомобила, който изплащах тогава. Направих глупост да си изтегля кредит, за да си купя кола. Това е естествено детска простотия. Но нищо, вече съм възрастен и знам, че това не се прави. И всъщност аз се осъзнах, че всеки един ден мисля само за това. Аз си занимавам съзнанието постоянно с някакви сметки, с заеми, с пари, колко ще ми останат и си казах: чакай малко. Какво ще се случи, ако в следващия момент просто спреш да ги мислиш? Нищо. Просто ти спираш да ги мислиш. Те така или иначе в един момент ще дойде момента, когато си платиш, плащаш си, случват се нещата. Защо ги мислиш? Какъв е смисъл от това? Ти си самосаботираш жестоко по този начин. И така, самостоятелно си реших проблемите. От тук нататък да не занимавам себе си и съзнанието си с излишни мисли, които нямат никаква стойност. Да, знаеш, че имаш нещо да го свършиш, остави го за момента, в който ще трябва да го свършиш. Не ангажирай енергията си да бъде насочена там, съзнанието и мислите. Абсолютен абсурд. Загуба на енергия. Няма никаква идея в това нещо. Добре, понеже много дълъг стана този епизод. Благодаря ви, че бяхме заедно. Бъдете здрави и бъди откровен.